Охо, и музика имат, гледай. Браво. Аре. Че твърдя сега. Се прибреш, Охо. Дига, сърбата моята. Върти ги за дърти. Въртиха за дърти. Виж хората, къде са? Джипките са горе на плажа. Само на масата седат. Салати, гъби косо набрал. Кладница. Кладница, мизе има. Тук манджа са, гледай. Киселозели, сорици, мръвки. И чесънче вътре. Свински мръвки. Да те види Роко как ги бъркаш. Сега да съм там и аз да хапна, ама няма. Той е далеч. Той иде спагети и паста. Кой иде пици? В Италия. То гледа много кола, много нещо тук. Тук е комшиите с папагала. Айде. Репортера да сними накрая.